Безспорно, Вавилон е един от най-красивите антични градове. А първото нещо, което би ни впечатлило, ако можехме да го посетим, разбира се, е именно портата на Иштар. Портата е построена през 575 година от цар Навуходоносор II. Това е била главната порта на града и е била посветена на богинята на любовта Иштар. Чудите се защо една обикновена порта би могла да е толкова впечатляваща. Защото Месопотамия се е намирала в среда, доминирана от пясък, от прах, от кал. И си представете, разхождайки се по такъв терен, изведнъж пред вас изниква едно 14-метрово синьо блестящо здание. Самата порта е била облицована с глансирани камъни, които са били боядисани в синьо, който за времето си е бил изключително скъп и рядък цвят. Също така се отличавала и с множеството си декорации, като например лъвовете, които са били символ на богинята Иштар, биковете, които са били символ на бога на буриите и драконите, които са били символ на върховния бог Мардук. През 20 век портата е била транспортирана и реставрирана в Германия, където днес може да бъде видяна в музея Пергамон.